Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как ние правим джинджифиловите корабийки за Коледа. Хайде да започваме! Взимаме точилката и започваме да разточваме тестото. Не трябва да бъде много тънко, но не трябва и да бъде много дебело, за да се получат добре. Сега взимаме една формичка и я слагаме на тестото. След като сме ги сложили, махаме тестото и започваме да ги слагаме в тавата. Ето така.